Страх ли ви е, че работата, която вършите днес, може да изчезне само след няколко години? Ако отговорът е да, напълно сте прави да се притеснявате. Защото реалността е, че изкуственият интелект вече отнема милиони работни места. Когато преди 2 години се появи ChatGPT, хората си мислиха, че това е просто играчка. Някакъв си умен чатбот. Но днес, какво прави той? Той пише кодове, прави маркетингови кампании, пише по-добре от журналисти, дори създава бизнес стратегии. И знаете ли какво означава това? Означава, че много професии, за които нашите родители и учители са ни казвали, това е сигурен път, там ще имаш работа за цял живот, всъщност вече не са толкова сигурни. Но, тук идва добрата новина, има умения, които AI, изкуственият интелект, не може да замени. Умения, които не само ще оцелеят, а ще се превърнат и в една златна мина за хората, които ги притежават. И днес ще ви покажа 6 такива умения, затова останете с мен до края на видеото. Не само ще разберете кои са те, но ще научите как да започнете да ги развивате още днес. И ще ви поканя да се включите и в Клуб Изобилие, български клуб. Това е мястото, където хора като вас се събират, за да учат, споделят идеи и да градят бъдеще, в което има пари, има възможности, има свобода. Линк към клуба има в първия коментар под това видео. Защо изобщо старите професии изчезват? Има една огромна заблуда, която убива бъдещето на хората. С мен това няма да се случи. Знаете ли колко хора още вярват, че техните професии са сигурни? Сега ще ви дам няколко примера. Счетоводители. AI вече върши огромна част от тяхната работа. Софтуери автоматично изчисляват данъци, бюджети, финансови отчети правят. Там, където преди трябваха 5 души, сега един човек и един софтуер са напълно достатъчни. Преводачи. Има много приложения, Google Translate и много други, които превеждат за секунди цели книги и то с качество, което преди 5 години щеше да ви се струва научна фантастика. Маркетинг агенции. Помните ли как преди беше нормално една фирма да плаща хиляди за банери, постове и кампании? Днес един човек с ChatGPT, Canva и няколко AI инструмента може да направи всичко това за отрицателно време. И знаете ли кое е страшното? Хората, които не искат да го приемат, те казват, да бе, това е временна мода, но истината е, че това не е мода. Това е реалността. И тук идва момента да ви попитам, коя професия според вас ще изчезне първа заради AI? Напишете в коментарите под това видео, ще е супер интересно да сравним мненията ни. Аз вярвам, че хората, които не започнат да развиват нови умения сега, след няколко години ще погледнат назад и ще си кажат, изгубих най-добрите си години в професия, която вече не съществува. И точно за това правя това видео в момента, за да ви кажа кои 6 умения могат да ви извадят от тази опасност и ще ви поставят в играта на бъдещето. Не пропускайте номер 6. Ще ви донесе много пари. Да започнем с първото умение. Креативно лидерство. AI е наистина невероятен. Създава много варианти. Може да направи 100 дизайна, 1000 текста, десетки идеи, но знаете ли кое не може? Не може да реши кое от всичко това е най-доброто. Не може да приложи вкус, естетика, визия, посока. Точно тук идва креативното лидерство. Това умение е като да бъдеш диригент в оркестър. Инструментите могат да свирят сами, но без диригента звучи като един пълен хаос. AI може да е инструмент, но човекът, който казва това е правилната посока, това е което ще накара хората да се усмихнат, да купят, да се развълнуват, този човек е истинския лидер. Представете си една рекламна кампания. AI може да измисли стотици слогани, но само креативният лидер знае кой ще докосне сърцата на хората. Той усеща културата, контекста, емоцията. И най-хубавото, тези хора се търсят и се плащат щедро. Заплати 1000 годишно.
И да, това е умение с една средна трудност, не става за една нощ, но не пък ядрена физика. И тук искам да ви попитам, ако имахте екип от AI инструменти, в какво бихте ги насочили? Какво бихте създали с тях? Напишете в коментарите, защото съм сигурна, че ще се получат много интересни идеи. И запомнете, лидерите винаги печелят повече от изпълнителите. И ако днес решите да научите, да придобиете това умение, да водите, а не просто да правите, вие вече сте една крачка пред останалите. Умение номер 2. Специалист по анализ на данни. Едно изречение ще промени начина, по който гледате на бизнеса. Без данни ти просто имаш мнение. Всеки може да каже, хайде да направим тази кампания, мисля, че ще е успешна. Но данните са тези, които казват истината. Кое работи, кое не работи, къде губим време, къде губим пари. Днес компаниите седят върху терабайти информация за клиентите си, за продуктите си, за пазара. И знаете ли кое е абсурдното? 90% от тези данни стоят неизползваеми. Те просто прашасват по сървърите. Ето защо специалистите по анализ на данни стават безценни. Те са хората, които влизат в този океан от числа и изваждат смисъл. Те казват, ето тук е проблема, ето това работи, ето къде трябва да инвестираме. И техните заплати са на ниво. Да, конкуренцията е по-висока, защото много хора виждат потенциала и учат това. Но знаете ли какво? Пазарът расте по-бързо от броя на специалистите. Например, вместо шефът да реши на око коя реклама е най-добра, анализаторът на данни може да покаже. Тази реклама е видяна 10 пъти повече, донесе 3 пъти повече клиенти и струва по-малко. Ето тук е истината. И пак ще ви задам въпрос. Ако имахте данни за всичко, клиенти, продукти, пазари, какво бихте искали да научите първо? Напишете го в коментарите, защото идеите ви могат да вдъхновят и другите. Запомнете, в света на AI, където всички имат мнения, тези, които носят данни, печелят. Ако до тук видеото ви е било интересно и полезно, натиснете бутона за абониране, защото предстои да говорим за още няколко умения, които са буквално билет към бъдещето. А искам вие да сте първите, които ще ги овладеят. И не забравяйте, ако искате не просто да слушате, а да действате, присъединете се към нашия Изобилие, български клуб. Линкът е в първия коментар по-долу, защото това е мястото, където хора като вас се събират, учат и заедно вървят напред. Умение номер 3. Киберсигурност. Стигаме до едно умение, което много хора подценяват, защото не е лъскаво и не звучи толкова креативно, но това е умение, което ще плаща огромни пари през следващите години. Да, именно киберсигурност. Защо? Защото докато има дигитална информация, винаги ще има хора, които искат да я откраднат. А сега с помощта на AI тези измамници са още по-умни, още по-бързи, още по-опасни от всякога. Ще ви дам пример. Има вече измами, при които хакери взимат 30 секунди от вашия глас в интернет и след това могат да създадат имитатор, който звучи 100% като вас. Представете си, някой звъни на фирмата ви, звучи точно като шефа и казва: изпратете спешно еди колко си пари на този акаунт. И служителя го прави, защото няма причина да не вярва. Гласът звучи като шефа му, нали? Като цяло този сценарий е като на филм, но това вече става и реалност и затова специалистите по киберсигурност са толкова нужни. Те са като дигитални бодигардове, хората, които знаят как да защитят системите, парите, информацията. Да, тук кривата на учене е по-стръмна, ще трябва да влезете дълбоко в технологиите, но конкуренцията е ниска, защото повечето хора бягат от трудното. И както знаете, там където малко хора искат да влязат, там парите са наистина най-много. И сега имам въпрос, отново въпрос към вас. Ако можехте да защитите само едно нещо, парите си, личните си данни, снимките или спомените си, кое бихте избрали?
Напишете в коментарите по-долу, защото ще е наистина много интересно да видя какво цените най-много. И нещо важно, може би някой от вас си мисли: ама това звучи скучно. Знаете ли какво? Скучното наистина плаща най-добри пари. Ако обичате да решавате пъзели, ако имате инстинкт на пазител, тогава това може да е вашето златно умение. Умение номер 4. Роботика. Това умение е за хората, които обичат иновациите. За тези, които като деца са гледали филми с роботи и са си мислили: дано това стане реалност. Да, това е роботиката. Днес вече не става дума само за роботи в заводи. Скоро ще имаме роботи, които чистят в къщи, които пазаруват вместо нас, които работят в ресторанти или болници. Всъщност то вече има такива. И ако мислите, че това е научна фантастика, помислете си пак отново. Тесла вече работи върху хуманоидни роботи. Китай стартира десетки роботизирани компании. Видеа в интернет показват наистина машини, които вършат задачи, които преди бяха немислими за роботи. И ето защо специалистите по роботика сега ще бъдат на върха. Защото те комбинират две неща – хардуер и софтуер. AI може да генерира код, но не може да сглоби ръка, която наистина хваща меси и изпълнява физически задачи. Ако вие умеете да свързвате машините с изкуствения интелект, тогава вие сте в елита. Тук трудността е висока, защото често се изисква инженерно образование, но конкуренцията е средна. Това е перфектна комбинация за висока стойност и не чак толкова много конкуренция. И сега искам да ви разкажа една история. Имам един приятел, който преди време получи огромна поръчка, 20 000 кутии бижута, които трябваше да се опаковат. Представете си 20 000 малки кутийки, в които трябва да сложите един продукт и да ги подредите, да ги запечатате, всичко да е перфектно. Това е един кошмар за малкия бизнес. Но знаете ли какво? В бъдеще ще можеш да наемеш робот, показваш му веднъж как става това и за 48 часа той ще свърши абсолютно всичко. Връщаш го обратно, плащаш си и край. Това, което днес изисква седмици, утре ще отнема дни. И искам сега да ви попитам: бихте ли се доверили на робот в къщи? Ще оставите ли машина да ви сготви вечеря или да ви закара до работа? Напишете в коментарите по-долу, защото темата е супер интересна и хората имат различни гледни точки тук. И запомнете, когато разходите за труд растат, роботиката вече не е лукс. Тя става необходимост. И тези, които умеят да изграждат, те ще печелят огромни суми пари. Умение номер 5. Софтуерно инженерство. Това умение е супер мощно, защото комбинира най-доброто от двата свята. Знам, много от вас си мислят: ама AI вече пише код. Така е. Но ето какво не може да направи. AI не може да изгради цяла стабилна, сигурна, мащабируема система от началото до края. Да напишеш 20 реда код е лесно, да изградиш платформа, в която хиляди хора могат да се логнат, да създават профили, да плащат сигурно и всичко да работи без срифове, това вече е на друго ниво. И точно това е силата на софтуер инженерите. Те разбират от всичко. Как се пише код, как се изгражда база данни, как се прави сигурна система, как се мащабира, когато потребителите се увеличат. И знаете ли кое е най-хубавото? AI вече върши дребната работа. Това означава, че тези инженери, те имат още по-голяма сила, защото могат да изградят бизнес с минимален екип. Днес двама души, един с бизнес умения и един инженер, могат да стартират компания и да печелят милиони. Трудността тук е средна. Не е лесно, но вече има много ресурси, които правят ученето достъпно. Конкуренцията е по-висока, защото много хора се преквалифицират в тази посока. Стойността е толкова огромна, че винаги има място за още. И сега искам да ви попитам: ако можехте да създадете собствен дигитален продукт, какъв би бил той? Приложение, сайт
игра, напишете в коментарите, защото е супер интересно да видя какви идеи има тук в нашата общност. Ето защо ви казвам, не подценявайте тези умения. Дори само едно от тях може да промени вашия живот. А ако искате да се развивате по-бързо, елате в нашия клуб Изобилие. Това е общността, в която хора като вас, учат заедно, подкрепят се и си помагат да изградят бъдеще пълно със свобода и с високи доходи. Линка ще намерите в първия коментар по-долу. И разбира се, ако не сте го направили още, абонирайте се за канала. И сега стигаме до най-важното умение, което не просто ще оцелее, а ще бъде на върха още десетилетия наред. Да ви кажа честно, тук вече не говорим за хора, които си играят с ChatGPT, а говорим за тези, които ги създават подобните софтуери. Това са архитектите на бъдещето, хората, които изграждат модели, алгоритми, системи, върху които ще работи целия свят. Ако преди най-търсените специалисти бяха хирурзи или адвокати, то в следващите години именно AI инженерите ще бъдат в елита. И компаниите вече го знаят. Имате ли представа колко плащат гигантите? Facebook и Google дават на водещите си AI инженери бонуси в стотици милиони долари. Защо? Защото знаят, че тези хора буквално държат в ръцете си бъдещето. Конкуренцията е ниска, защото тук е доста трудно. Трябва да знаете как се тренират модели, как се използват база данни, как работят мрежите, но ако го овладеете, няма сила, която да ви измести от пазара. И тук е въпросът ми към вас. Искате ли вие да сте човека, който използва AI или човекът, който го създава? Отговорете по-долу в коментарите, защото това разделя хората на два лагера. Потребители и създатели. Запомнете, тези, които създават, винаги печелят най-много. Как да започнете още днес? Може би си мислите, добре, всичко звучи супер, но аз откъде да започна? Звучи прекалено сложно. И сега ще ви кажа една тайна. Започнете с малко. Не е нужно да ставате експерт за една нощ. Достатъчно е да отделяте по 1 час дневно. Да, точно така. Започнете с 1 час. 1 час вместо да скролвате в социалните мрежи, изгледайте някой курс, който ще ви донесе стойност. 1 час вместо да гледате Netflix, получете някой AI инструмент. 1 час, който вместо да се чудите, ами ако... Направете първата крачка. Истината е, че тези малки стъпки, когато се натрупват месец след месец, вие ще знаете повече от 90% от хората. И след година ще сте много по-напред. След 5 години ще сте там, където другите само мечтаят да бъдат. Но най-важното е средата. Ако приятелите ви казват, това е глупост, няма смисъл, няма как да стане, вие няма как да продължите напред. Нали? Защото средата ще ви дърпа назад. Затова ви каня в нашия клуб Изобилие, общността, в която хора като вас се събират, за да си помагат, да се мотивират взаимно и да вървят напред заедно. Там няма не може. Има да видим как ще го направим. И точно тази нагласа прави разликата. Влезте още днес, не отлагайте, линка е в коментарите по-долу. Да обобщим. Ако искате високи доходи и стабилно бъдеще, AI няма да ви измести, ако владеете тези 6 умения. Креативно лидерство. Да водите, не да изпълнявате. Анализатор на данни. Без данни, вие сте просто човек с мнение. Киберсигурност. Скучното се плаща най-добре. Роботика. Бъдещето на машините е тук. Фулстак инженерство. Да мислите цялостно. А сега искам да направите 3 неща. Първо, абонирайте се за канала, предстоят още по-ценни видеа, а вие не искате да ги изпуснете, нали? Второ, напишете в коментарите кое умение ви впечатли най-много, така ще видим кой на какво залага и ще се учим един от друг. И трето, присъединете се към нашия клуб Изобилие, ако търсите място с хора, които не чакат бъдещето да се случи, а го създават. Това е мястото. Линкът е в коментарите по-долу, защото бъдещето няма да пита дали сте готови. То вече е тук. Въпросът е, ще бъдете ли от страната на хората, които печелят, или от страната на тези, които изостават. Изборът е във вашите ръце.